Мит или истина е, че лекарствата на билкова основа помагат при репродуктивни проблеми. Здравейте, казвам се Надя Петрова и съм ембриолог в Инвитро Аги медицински център Димитров. Днес ще отговорим на ваш въпрос. Благодаря ви за интерес. Няма доказателства, че билките и хранителните добавки помагат при стерилитет. Много често при тях се наблюдава така наречения плацебо ефект. Пациентите толкова силно желаят положителния резултат и толкова силно вярват, че дадения продукт помага, че всяко подобрение бива отдадено на дадения продукт. Да, някои билки имат някакъв хормонален ефект, но той трудно може да се контролира и не можем да разчитаме изцяло на билкови продукти, особено при сериозни репродуктивни проблеми. Затова моят призив е: не губете време в самолечение, намерете вашият лекар и му се доверете. Той ще изготви точна схема за вашето лечение, която наистина ще доведе до резултат. В заключение, това, че лекарствата на билкова основа и хранителните добавки помагат при сериозни репродуктивни проблеми, до някъде е мит.